Аз първо се надявам всички, които участваха в така наречената сглобка и които участваха в последното правителство, защото припомням, че именно бюджета, който подготви това последно правителство, беше повод хората да излязат на площадите и да изразят недоволството си. Надявам се наистина да си взели поуки от това, което се случи и се надявам това да не се допуска занапред. А иначе, като говорим за олигархията, аз имам една забележка към вашата политическа сила. Вие оставихте охраната на Делян Пеевски, който е символа на олигархията в тази държава, така гласува вашата политическа група в парламента. Не знам защо, но този човек узурпира властта в държавата и когато говорим за олигархия, най-ярката фигура на тази олигархия, този човек санкциониран по Магнитски, а той определяше държавната политика в това правителство, от което вие бяхте част. Надявам се наистина да сте си взели поуките от това и ние не търсим балансьори, а търсим партньори, с които чрез общи цели да постигнем устойчиво управление на държавата. И тук не говоря за коалиции, за да не остане някой с грешно впечатление. Аз ще ви питам и да не говорите. Говоря за общи цели, които трябва да бъдат приоритет пред множество политически партии. Целите, които ще доведат до развитието на България.